момента сме на Дружба 2. Дружба 2 ли? Не бяхме ли едно? Не знам как пише 2. Добре, да тръгваме. Там ли си излиза? Да. Глеждам отвратително. Не много. Не много. Това ще го тебе през тук. Да, бе. Аз не съм много. Аз объркахме изхода. Ето, както ви може да видите. Объркахме, ние трябваше да сме от другата страна. Не може ли да пресечем просто? Айде, да се пробваме поне. А къде? Еми, там. Би трябва да има светофари. Something. Това е Capital Fort, както можете да видите. Добре, ще се видим, когато намерим пешеходна пътека. Ти се качвай. Както можете да видите, тук има някакви откачени тръби, сигурно са от метрото. Ти какво мислиш? Нищо не мисля. Добре, там е пешеходната пътека, ще се видим след малко. Не е пешеходна, е светофар. Еми да. Something about you makes me feel like you're dangerous woman. Това беше яко. Да, нали? It's us. Пресякохме успешно. First. Да. Омага да, сега се сещам. Hello. Anyways. She had a big fat ass. Look at his butt. But oh. Oh my god. Look at her butt. Сега влизаме в някакво паркче. Много хубаво и много тихо. Сега ще ви го покажем. Добре, толкова много квартали в София. Как не се родих в един хубав, бе? Гледай, всеки път сме на различни хора и места. Втори път минаваме в Дружба и е уникално. Много ми харесва, да. Много хубаво. Виж колко спокойно. Тук лятото да се стоиш до 10-11 часа вечерта. Бог ти буквално е на една секунда. Да, можете да видите странния блок. Не знам как да го наречем. Мога за втори път минаваме от тук. Парк е доста близо. Ударих се в едно листо. Ако не е най-хубавото място в София. То не знам кое е. Ние бяхме от другата страна. Да. Малко се объркахме, защото излязохме от друг път. Но изглежда уникално. И в момента се разхождаме в една от главните алеи в този парк. Алей? Така ли се казва? Предполагам, че да. Има някакви хора зад нас, но не ни гледат странно. После ще видим. Коя парк? Красотата на природата. Нарочно ли го правиш, за да го... Ой! Здравейте! Не, дори не знаех. В момента сме в Texas Chicken. Ние ядеме за първи път тук на Мексика. Аз изядох моето мексикана меню. Твоето какво беше? Добре, ще се видим после. В сладко паркче сме. О, боже мой, това няма да е хубава гледка, определено. Да те спра ли? Той е идиот. Не искам да сядам на тази капа на люка. Страшно голям. Къма нещо. Има само вода. Чакайте, тук може да има нещо. Аз болям ръката, много е гадно. Още вода. Има и алоe. Има доста алоe. И ето така големи сокове.